Вау! Я? Вау! Ти е Верони ли? Браво, Верони. Внимавай, внимавай. Верони, я отвори, чакай ти да... Сега, ще ми се струва, че е на Верони обаче. Да. Момент. Бързел. Ще не пей това. Момент. Верони, я отвори той. Защо не е попадна на смяло? Ела по-насам, Мартин, каза до елхата, да мога да бъде за Мартин, плиз. До елхата казах, донеси го обратно. No, той е много heavy. Защо го носиш на там? Мама. Защо го носиш на там? Много heavy. It's too heavy. Ето, Верони, да отворя онова сега. Сега да спи. Така ще го отворя. Какво е, мамо? Марти, аз сложи твоите подаръци и нареди на оно и диванче, там да ги знаем. Нареди ги там един по един, всички да се вижда. И часовника ли? Колко е? Виж. 1, 2, 3, 4, 5. Така, като и Марти. Ще го слагаме. Да. Той ще го слагаш ли там? Виж коя картинка има той отдолу. Виж скейтборда, коя картинка има отдолу. Скейтборда дигни. Скейтборда, кой е скейтборд? Отдолу това картинка има. Ти го служи там долу. Той е на Марти, той е сокър гейм. Айде, Верони, отиди за теб, мамо. Тя го отвори да видим кой има тук.